Ik was daar gewoon awesome, Sam. Dus ja. Stoelen zijn vies, dat is klaar. Ik ga wel eens weer zo'n straat op het plom. Dat is een blok. Kom op. Hier zo. Bootje. Misschien met de kar, hè. Zgraten. Значи, които са отпазали сега ще покъпре по номерите сградата, значи ето тук в култура. Е на канала. Ето и тук трябва да се видите в това. Гледате тук. Що? Си има кое да съм се поставите. Тук аз снимах една стойка. И хора ще си 140 минута. Все, добре. Сега влизаме. Ето, тук ще звучим. Ето това е сградата от тук. Майко. Се спирам тук. И свършвам като го заключа. Ето ли хората че колелото. Някакъв чип от фокта. Сграда е много. Страшно, защото съм обикалил всичко. Много помня къде беше. Мамо, тук беше. Само ще проверя хора дали е от тук. Аз нямам как да ги бъдам. Аз направо викам да влизам. Няма кога на къде да поставя някъде за вид. Еми, има как съм се. Съм да ще няма да падна. Не, не, не. Абсурд. Добре, ще се върна като се скача. Армирах аз отгоре. А, жутко, но прескам. Сега направо викам да влизаме. Майко. Тази сграда е 4 етажа. Като ние сме обиколи всичко, аз мисля да се качим горе. За да ви покажа. Ние къде сме били първоначално. Ще започваме част явно. What the fuck? Щупих. Шише. Стъпвам шише с кръка. Трябва да тиша от една хора. Това с тази сграда. Хубавото, че му трябва да закача колелото. Иначе е свамбет. Или трябва да закача колело. Ей, тук и стълбите. Ама не на зърна, но така. Ха-ха. Не, така малко ме е страх. Но тук е точно малко по хора. Аз викам да гледам. Тай. Друго колело съм. What the fuck? Паш се изпекая тук. Паш се изпекая. Не тук, тя сме ги обикали. Ходи само на тази четвърта. Там другото го заяви. Ето сме на третия хора. И тук майка си чест. Тук има много коридори, бе. Ето сега тук. На черния пазар, вай селя. На черния пазар. Ето хора сме на четвъртия. По ей, не, не, тук е последното. И ние тук идваме на последното. Ето тук. И тук хора.
Мале, мале, тук как се виждаме? Мале, мале, тук как се виждаме? Мале. Значи, ние хора, ето там се пробвахме от тук. Се качим. Ама, не стана. Това тук има врата. Тук има врата, но е такова. А повече по сграда, графиците ли? Значи, по-скоро са пишки. И как се лепят хората? Ами... Очевидно. Ама ще гъспозапис. Каква е била тази върда пенчука? Мисля, че тук са били хебър. Са се били... Колото са не там. Не знам колко е верно. Не, тук как се виждам. Мале, тук как се виждам. Мале. Тук има много страница. Това е хубаво, тук е нещо като съня. Ага му очаквате от търка с мълницата, шо? Я очаквате скоро, ето това тук. Сгъсни се от кавицата. Ето. Ето го и това тук, където е. Някоя бутна от стола. Значи ето така. Даже не ми трябва стол. Ще го използваме. Какво му намерите? Така му намерите покрива на сградата. И ние смисляме, че сградата продължава една оттатка, че тя свършва. Там ще я покажа вънка, а тя продължава. Ето това тук място е уникално. Е уникално. Искам да ви го покажа. Камерата искам да застане права в майката да има. Това е уникално, хората, гнете това. Тук може да направя и след това мога да направя цял офис. И ще пиша от кой го е. Стоя по правдивник. Кстати ли си? Много. Не, сега да скажем графит, това ще го направя. Искате ли, хора? Аре, хора, да станем 150 абоната, взимам един, ще си купа един спрей и тук ще напиша с червени букви или черни, вече ще си в късвет. И тук пиша Стоян Петров Гейминг. Не се ебам, хора. Не се ебам. 150 абоната. Мале, тук един ма видя. Мале. Мале, Господ да ме пази. А пък тук петка на твото го реза. Ние ще погледаме само. Въртят като се увеличи и защото тази сграда е голяма и аз съм сам. И да, тази сграда наистина си е огромна, а не смислим, че това е много. Ние първоначално си мислихме отвън там, вие ти показах, че нямало вход, то реално е имало. А ние просто не сме обърнали внимание. И колко не е някакви стаи. Просто светкам се откавите със всеки случай. Тук е нещо помръдна. Окей. Тук е наистина страшно. Тук са някакви стаи. Просто стая. Просто стая. Ей, къде? Има стена във вър. Стая. Не мога да. What the fuck? А! Сега само може да кажа, че тук половината от работата са гледали. Но не знаем каква причина. Просто така. Ето това знам. Може да напростира, ще му видя. Какво е? Мале... Въй мънек. Аз викам да се изчезвам, да се махам от това.
Аз направо викам да се мащам от тук, защото майката си дяса. Пики, пики. Почвам да бегам, бате. Че, не се часно някъде и аз. Ръчал железа. Мале. Чук не кашу. Хора, вече се махна от тук. Сега ще не изключвам колелото. Колко хора има тук? Тук не е много хора има тук. Много хора има тук. Те се притесниха. Трябва да правя, май кръши джаса. Хора, ще изключи колелото, че направя. Смотрите, че остава телефона тук. Бъди хора, не се простираше аз, бяте. Някой ме видя. Някой ме видя. Аз погледна ме. И аз бата викам и почвам да бегам, бата. Почвам да бегам, бата, смисъл. Леко да не падне телефон. Леко ще си имам майката. Просто махам, не право. Значи какъв битът по-скоро, това е историята на сградата. Е, ако знаеш, че така ще трябва да стойка с колесо. Значи какъв е битът на сградата? То точно каква е историята на сградата, сега ще ви обясни накратко. Значи... Идува тук с Ангел и с Петю. И там, аз къде ти показах, мале, аз трябва да се върна за тунел. Добре, ще отида до чимата и ще се върна пак. Историята на сградата е, че някакъв Мартин на 36 години се укара в бар. Който село е... Кажи, речи, близкото му дома до Ковашево. И аз знам точно къде е. Аз знам и пътя май. И не съм там работата, че той е ял котки. И то човек ни каза, че да снимаваме там, да не взема. Ние се си много повярвах много, много, това не знам дали е вярно, но жи за ротки пирки. Еби да хора, там се да клипа, не аз ви е харесало, запоръчах ми ще е добре, защото съм сам. Дори две части, не знам дали съм сам, ако и наново да ги направя скоро, а скоро трябва да направя избълницата, но не трябва да съм с Ангел. Ще намерим, аз знам, че ще стане много. Рано или късно. Ами да хора, мисля от видеото ни аз ви е харесал, ако така му се абонира за канала. След по един пален секунд да ви е харесал и да го звяш, ли? What the fuck? И... Чао!